Темата, която сме предложили, е бъдещето на европейската индустрия. Това е тема, която е приоритет не само за българското председателство, но и за целия Европейски съюз. Всъщност, днес ще поставим началото на политическото обсъждане на темата за дългосрочната индустриална стратегия. Очаквам конструктивни разговори, един добър диалог и да поставим началото на основните приоритети пред тази стратегия. Три са основните въпроси, които мога да представя пред вас. Първият е връзката за добавената стойност като инструмент за развитие на предприятията по отношение на глобалната търговия и производство. Цифровизацията безспорно е една изключително важна тема. Като тук ще обсъдим аспектите, към които и аспектите на цифровизацията и как Европа по най-добрия начин да се възползва от четвъртата индустриална революция. И третата тема, но не на последно място, това са предизвикателствата пред енергийно-интензивните индустрии. Както знаете, това са индустрии, които са структурно определящи за европейската икономика и пред тях има наистина значителни предизвикателства и голяма конкуренция от нашите партньори и както и конкурентни по света. През септември представихме пред Европейската комисия индустриални стратегии, които обсъдихме и с министрите. Мисля, че това е много важен въпрос, който трябва да обсъдим по време на вашето председателство на Съвета на Европейския съюз. Затова искам да благодаря на българското председателство за това, че заедно правим следващата стъпка. Индустрията е важен сектор за Европа, затова трябва да увеличим нейната конкурентоспособност.